Аз вярвам от тях. Еми няма друго. Ако искаш руло или банан, има, друго няма. Ей, като няма, няма да я какво. Ама има още руло и банан, има още. Чули? Аз ям от тях. Ама има още, още има. Ами има, ама нещо. Еми... Шурута и по-лесно да се рони. Еми няма друго. Това е. Аз вечер и сутрин вземам по една бомбона тука да ни кашле. А-а-а. Зара взимах, щом се събудих, преди да съм закашлял и ми даде журков. Да.